Добър ден! Намираме се в Лутън. Хубаво слънче се пече в добрата стара Англия. Сега да направим една разходчица тук из Англия, да видим как е положението. Добре, има някакви фърлени работи по улицата, иначе горе-долу така добре изглежда. Ето това е улицата. Тия карат на срещното. Така. Ето. Предполагам, че няма човек, който да не знае, но все пак да каже, че в Англия движението е наобратно. Все пак. Ето тук някаква сграда такава хубава. Иначе горе такава поддържаничко тук виждаме. Не е като в Наганчо държавата, въпреки че тук относно чистотата и поддръжката не са чак толкова добре, както в Германия, примерно, но за жалост все е по-добре. Между другото и в Испания има бокуци някъде по пътя или примерно някакви такива неща, които са така, нали, малко, как да кажем, неугледни. Но за голямо мое съжаление съм се убедил, че в нашата родина, България, за жалост, за голяма жалост, болка в сърцето го казвам, там е най-зле и няма друго място такова. Което показва, че всичко пак идва не отвънка, както ми мислим, а отвътре, от нас самите. Тук горе-долу сега някой фъркнал тасочо тук. Сега има такива работи, но като цяло голем магазинчета, това тук сега има любимия на българите Lidl и общо дето май така се свикнахме, всяка държава си в Lidl ходим, и то там има всичко необходимо. Даже мога да влеза да направя така едно видео да видим какво има, какво няма, как са цените и така нататък. Тук е много странно, пешеходните пътеки са много странни, такива, няма зебри, само е такива някакви. И то трябва да си гадател, сега тук къде сега светофара, тук трябва да ги чакам тия коли да минат, сега няма светофар за пешеходци. Така като гледам, или поне аз не виждам. Там има един, ама сега тук не знам има ли, няма ли. Мога ли да минавам тук? Не мога ли? Какво става? 20 мили тук на мили. Но да, минавам, че. Аз тук не знам сега къде е този това, как да разбера. Както и да е. Като е голямо движението тук, защото днеска е неделя, няма движение. Като е голямо движението, чакам да спрат колите и тогава да тръгвам. Защото как да се ориентира сега тук? Тук има от тази страна, обаче от другата. Той има от едната, от друга страна няма светофар за пешеходци. Странно малко. Ето тук е някаква сграда тук, тъй. Старинни сгради, типично за Великобритания. Или United Kingdom, както ги наричат, Обединеното кралство. Сме малко по-политически коректнички, големи колчета. Сега това клипче е само любителско, няма да... Ама има мърсоти по улиците, тъй че мога да се каже, че не само Ганчо ми се подрежда, ама не. Наистина като в България няма. Сега какво да се говорим. Да, може да има малко, нали, ама поне горе-долу. Пак добре, пак така горе-долу. За първ път идвам в Англия, между другото, аз не знам защо, нещо не ми харесва тази държава като такова, нали. Не ми харесваше поне в началото, Но сега като съм тук така, нали, харесва хубавичко, интересно, има хубави места. Пак ще не е лошо. Времето малко, защото само времето е такова, но днеска времето е прекрасно, между другото, прекрасно за Англия. Хладничко, ръката ми почти замръзва, ама иначе пък слънчето го прави така по-такъв деня, по-мекичък. Тук някакви камбани се чуват, някаква катедрала може би има.
Така. И... Ето това. Ето го Lidl, сега ще видим дали е отворен обаче. Тук някакви момчета спортуват, че да направим на път. Hello. Браво, спортуват момчета. Ево. Затворена е от тази врата съм много. Полицма тия затварят. Затова трябва да заобиколим зад сградата. Ще гледам дали е повече от 5-10 минути. Айде 10 минути максимум. Така. И нататък има магазинчета това, тук надолу също ще видим да отидем до някои магазинчета после към центъра. Щом пара ми за устата, значи хладничко си, ама иначе добре така, слънчето го прави по-меко. Тук е някакъв крал или рицар или какъв е там някакъв английски благородник някакъв, не знам. Те нататък кажи, че края на квартала отива. Сега виж сега тук. Тук ли съм наш за това? Да, от тук. Тук е някакъв пъб. Само че е затворен. Will open back soon. Демек ще отворим скоро. Али бе? Верно ли? Аз нали малко така. Чакам го английски, не? Но британски английски няма нищо общо с американски. Аз съм свикнал с американски английски. What's up, man? Тук има малко excuse me, where are you from? The bear, the guy, the bear. Тук има okay, man, yeah. Да, както и да е. Can you track the Sarah right to the rear? No, I thought to go to Barra, the war. Shower to an hour. Сега ще видим дали. Така. Маргарет Терискова някаква си. Така. Но май лошо почувствие, че няма да работи. Което значи, че ще го пустиме утре. Тук имаме пази Боже. Пази Боже, бак направо. Работа е ужас. Наркомани всяки такива. Това е в 9 часа отваря, мисля. Но все пак ще отворя. Добре, после ще направим нови видео там. За сега, чао.